Здравей отново в светът на кристалите и минералите. Отново среща, но този път няма да е само за кристали и минерали, а за някои свързани с тях неща. И това цялото от гледна точка на годишнината от сватбите. Тук в тези плейлисти и в тези видеа има един разказ, който е за кристалите и минералите, свързани с годишнините. Тук обаче този разказ е за годишнините и свързаните с тях кристали, минерали, но и предмети, цветове, цветя и емоции. Хора са направили един списък, който сега ще отдумаме набързо, като вече споменах, че в този разказ ще бъдат включени цветя и цветове и предмети, освен кристалите и минералите, които вече за всяка година са ясни. Теми за подаръци за 55-та годишнина от брака. Традиционен подарък изумруд, модерен подарък изумруд, цвят зелено изумрудено, скъпоценният камък, един много необикновен александрит, цветето е зелена кала и тъй като става дума за любов, то е ясно защо изумруда отново е тук. Защото смарагдът означава истинска любов. Но и преданост и обожание. Тук обаче, като основен камък има александрит. Като неговата задача е да разсеява негативните влияния и да внася позитивизъм и просперитет. Цветето кала всъщност демонстрира как вие сте усъвършенствали вашата връзка. На здраве! Отново благодаря за това, че бяхме заедно в светът на кристалите и минералите, но днес разказът беше малко по-различен, защото имаше и малко добавки. Било то цветя, било то цветове, било то предмети. При всички случаи смятам, че този разказ даде достатъчно материал за размисли, как ние да отпразнуваме нашите годишни, как да поздравим нашите близки приятели с техните годишнини, която те ни поканят на своите празници. В коментарите под това видео може да намериш линкове с връзки към други източници на информация, свързани с кристали и минерали. В плейлистите тук, в този профил, има истории за всеки ден, роден ден камък. Има и други гледни точки, свързани с камъни, кристали и минерали. Било то камъни за зодията, било то за месеца, било то камъни за лунните имения. И тези теми, които са свързани с рождените камъчета и символичните значения на камъните. Опак, ако има други въпроси, аз съм на разположение да ти отговоря на тях. Благодаря и до нови срещи!